Скъпи брати и сестри, надявам се, че си спомняте, че преди една седмица ние разсъждавахме за призоваването на Самуил и за това, кой е Бога, пред който ние си мислим, че стоим. Какво е подобаващото отношение, което ние би трябвало да имаме към Него. Ние ще продължим да следваме повествованието в първата книга на Царете. То е изключително интересно, защото отново от една страна историята е свързана с фигурата на Самуил. Но въпросът е много по-сериозен. Под съмнение, народът на Израил поставя Божието владичество над себе си. Това е едно предизвикателство, което си заслужава да бъде обмислено много сериозно. Защото, ако четем внимателно книгата на Съдиите преди това и след това началото на книгата на Царете, ние ще сме добре информирани, че израилското общество по това време е раздирано от криза. Криза както в религиозното лидерство, така и в политическото лидерство. Криза, която бихме могли да кажем, е свързана с наследяването или предаването на това лидерство. Криза, която освен всичко друго е и военна, защото филистимците притесняват изключително много израелтяните. И това поставя под съмнение бъдещето на народа на Израил. Освен това, в самия край на книгата Съдии има едно много интересно изречение. Понеже нямаше цар в Израил, всеки си правеше каквото му се струва угодно. Това, което си искаш. И като че ли книгата Съдии подготвя сцената за идването на бъдещия цар. Защото вие знаете общо взето за какво става дума в книгата Съдии. Племената на Израил са разпокъсани. Те не действат като един общ народ. Много рядко между две или три племена се образува някакъв съюз, само за да бъде отхвърлен гнета на съседните племена, които ги потискат. Тази племенна разпокъсаност и тази нестабилност в Палестина изтощават и земята, и народа. Това е една много съществена криза. Знаете какъв е Божият отговор на тази нестабилност? Бог изпраща харизматични лидери, съдиите, които не са съдии в съвременния смисъл на думата. Това са хора, които съчетават в себе си множество функции, но преди всичко, казвам преди всичко, те са военни водачи. Военни водачи, които упражняват лидерство над определена група от племена или над определено племе за известно време. Водачи, които обаче не основават свои собствени династии, не започват да предават властта на своите собствени синове. Гидеон дори е изкушаван с тази идея да стане цар на Израил, но той категорично я отхвърля. Макар че по-късно един от наследниците ще носи изключително интересното име Бог, т.е. баща ми е цар, така се казва той, но тази царска власт няма да бъде разпространена по никакъв начин. По това време народът на Израил отхвърля категорично идеята за царската власт, защото тя е разглеждана като външна на този завет, който Бог е сключил с целия народ на планината Синай. Обърнете внимание, Синайският завет е завет между Бог и целия народ. Давидовия завет по-късно ще бъде завет между Давид и неговата династия и Бог. Народа ще бъде просто една странична част в този завет. Така че между книгата Съдии и първата книга на Царете ние откриваме множество идеи, които си противоречат една на друга. От една страна ние виждаме, че като че ли сцената за появата на цар се подготвя. Съществува криза и тази криза не може да бъде разрешена по досегашния начин. Дори издигането на Самуил, който е уникална преходна фигура, защото съчетава в себе си функциите и на свещеник, и на пророк, и на съдия, и в известен смисъл и на военен лидер, дори издигането на тази преходна фигура не води до разрешаването на проблема, защото ние знаем, че Самуиловите синове съвсем не бяха като своя баща.
Напротив, текста казва, синовете му не ходеха в неговите пътища, бяха отдадени на сребролюбие, подкупи и в резултат на това вършиха едно извратено правосъдие над народа. И затова народът и народните старейшини в частност дойдоха при Самуил и му казаха, искаме да имаме цар като всички останали народи. От една страна сцената е подготвена за идването на царя, от друга страна в думите на Самуил личи една изключително отрицателна оценка за царската институция. Самуил предупреждава старейшините. Царят ще върши това с вас, което вършат и царете на останалите народи около вас със своите собствени поданици. Царят ще взема най-добрите и най-силните от момците ви за своята войска и за да му бъдат служители. Царят ще ви тласка към принудителен труд, за да може да осъществява своите амбициозни проекти. Царят ще взима най-добрите от дъщерите ви, за да му слугуват. Ще взима най-добрите от нивите и от земите ви, ще си ги присвоява и ще ги раздава на онези негови най-близки придворни, с които той ще се обгражда в замяна на тяхната вярност. Всичко това ще се случи в думите на Самуил, в същото време личи една отрицателна оценка за царската институция. Обърнете внимание, в първата и втората книга на царете тези две тенденции присъстват едновременно. Необходимостта от цар, необходимостта от някой, с чиято помощ ще се централизира не само държавната власт, но ще бъде централизиран и религиозния култ, за да бъде очистен той от всички останали негови примеси, от вярванията на съседните народи, които характеризират религията на Израил по времето на съдиите и в началото на царете. Вярата на народа на Израил е една силно синкретична вяра, вяра в която са налични множество елементи. Не само вяра в единия истинен Бог, но вяра и във всички останали народи. В голяма степен Израил вярва в този свой Бог като един от множеството племенни богове. Бог, който воюва с племената, които изповядват Неговото име по същия начин, по който другите богове воюват с племената, които го почитат. Какво липсва в тази картинка? Другите народи имат своите си богове, но имат и цар. И този цар олицетворява не само единството или политическото единство на обществото, този цар в много голяма степен олицетворява и религиозното единство на обществото. Да, Бог воюва, но народа иска да види някой, който олицетворява това единство, някой, който може да бъде видян и чийто пример може да бъде следван. Затова и народът идва при Самуил и казва, искаме да имаме цар като останалите народи, искаме да бъдем както всички останали народи. Да имаме цар, който да излиза пред нас, който да воюва, да води битките ни и да ги печели. А преди това царят, който беше с народа, разпокъсан, огнетяван в изключително сериозна религиозна и политическа криза, беше сам Бог. Той водеше битките и той предвождаше народа. Но този Бог беше сключил с народа на Израил завет. И този завет изискваше верността на народа на завета. А този народ, както знаем от книгата Съдии, както знаем от началните глави на първата книга на царете, не даваше тази вярност на своя Бог. Той искаше Бог да бъде на негова страна, но народът не желаеше да бъде на страната на своя Бог. Затова те казаха, може би, ако имаме цар, както всички останали народи, това ще бъде едно разрешение на нашия проблем. Оставаме на страна историческата действителност и това, че появата на царската институция в Израил е неизбежна. Не би трябвало да се заблуждаваме, че по някакъв начин тя би могла да бъде избегна. Появата на царската институция в Израил е неизбежна и след това, когато царската институция се появява, тогава се появява и монархическата идеология, която да бъде облечена по съответния начин в приемливи форми. След това Давид сключва завет и завета, както казахме, от завет с целия народ става завет с Давид, с главата на династията. И макар, че Синайският завет е условен, той търси верността на Израил, Давидовият завет по отношение на неговата собствена династия е безусловен, защото се казва от пророк Натан, да, ако
синовете ти се отклонят от пътищата ми, ще бъдат наказвани, но моята вярност по отношение на твоето семейство, на твоя дом, няма да премине. Няма да коментирам всички тези особености. Казвам, нека да оставим на страна историческата действителност и неизбежността на монархическата институция. И нека да съсредоточим вниманието си върху това, което народът на Израил иска в собствено. Ние искаме да бъдем като всички останали народи. И нека, размишлявайки върху тези думи, да се опитаме да пренесем този проблем, т.е. да изследваме, ако мога така да се изразя, неговата актуалност в днешно време. Не сме ли и ние, християните, доста често именно такива? И казваме, християнството, такова каквото ни се проповядва от анвоните, такова каквото е оставено още от апостолско време, като че ли ограничава нашата свобода. Ограничава ни, прави ни различни, и ние не можем да се възползваме от всички възможности, които животът ни предоставя по начин, по който всички останали хора се възползват от тях. Тази ограниченост по някакъв начин започва да ни притеснява, а след време ние търсим всички възможни и невъзможни поводи и форми, стъпка по стъпка да се освободим от тези ограничения, които ни притесняват. Но за какви ограничения собствено става дума? Всички ние, когато сме били млади, сме преминали през този особен бунт. Знаете, обикновено се казва, ето, те се правят на прекалено святи, но всъщност какво е святостта? Ние не сме призовани да бъдем различни от всички останали хора. Ние просто изповядваме нашата вяра в Христос, но това не означава, че външната форма на нашия живот по някакъв начин трябва да се промени. Или че ние трябва да подбираме възможностите, от които да се възползваме, или средствата, които бихме могли да използваме. Всички останали могат да използват всички възможни средства, за да тласкат развитието на собствения си живот напред. А ние някак си се чувстваме ощетени. В същия начин, по който израелтяните се чувстваха ощетени. Бог беше тяхен цар, но това не беше достатъчно за тях. Те искаха да имат свой собствен цар, като всички останали народи, който да излиза пред тях, да воюва, да бъде техния национален герой, този, който олицетворява техните идеали и техните мечти, и по този начин те щяха да се чувстват добре. Доста често ние правим именно същото. Нека да се замислим към какво бяха призовани израелтяните и към какво сме призовани ние. Този нов трети народ, както говорихме в деня на Петдесетница, който Бог създава, който вече не е съставен нито само от юдеи, нито само от езичници, но един народ, в който тези етнически и национални принадлежности са преодолени в името на нещо по-голямо. Израелтяните бяха призовани от Бога и станаха народ, защото Бог ги призова и Бог ги придоби за себе си. Израелтяните не се отличаваха с нищо друго. С нищо друго подчертавам това, особено пък в този момент, в който ние ги заварваме в края на книгата Съдии, началото на повествованието от първата книга на Царете. Те бяха едни племена, които се штуркаха и лутаха из Палестина и се опитваха да се закрепят в земята, която Бог им беше дал. Казвам, опитваха се, защото те забравиха какво Бог беше поискал от тях, бяха забравили това, което Бог беше извършил за тях, и в резултат на това се опитваха със своите собствени сили и възможности да се укрепят на едно място, което беше невъзможно за тях, ако Бог не беше заедно с тях. Защото кой от останалите народи не беше по-силен от тях? Филистимците ли не бяха по-силни от тях? Тези, които познаваха тайната на желязото, ли не можеха да ги сразят, да ги поробят и да ги превърнат навеки в свои роби? Или останалите народи, които бяха в Палестина, онези воинствени народи, онези старовременни великани, които оплашиха на времето съгледвачите и заради което те не пожелаха да влязат в обещаната земя, продължаваха се да се лутат, докато се изпълнят 40-те години и измрат всички онези, които бяха излезли от Египет и от земята на робството.
Израил беше създаден от Бога народ, за да свидетелства за своята вяра в единия и истинен Бог. Специално придобит народ. Народ, който, подчертавам това, създаден по този начин, беше направен различен от всички останали народи. Различен. И именно този народ пожела да не бъде повече различен. Да бъде като всички останали. Вие ще кажете, какво толкова опасно носи царската институция. Когато Самуил отива при Бога, за да сподели своето притеснение от искането на старейшините, Бог много ясно му казва в какво точно е проблем. Той му казва, какво си се притеснил? Не са отхвърлили тебе, отхвърлили са мен. Те не искат аз да царувам на тях. Те искат един измежду тях да бъде техен цар. Аз ги превърнах в изключителен народ, над който единствено аз управлявам. Народ, който съм придобил, народ изключително мой избран народ. В замяна на това обаче те пожелаха да бъдат именно като всички останали. Ние християните, скъпи брати и сестри, сме също такъв народ. Придобити от Бога чрез кръвта на Неговия единороден син. Такъв народ сме. И ако някой от вас ще ми каже, че нашето призвание не е да бъдем различен народ, няма как да се съглася с вас. Съжалявам. На мен понякога също ми е удобно да си мисля, че всъщност не сме призовани да бъдем толкова различни. Че сме призовани всъщност да бъдем като всички останали. Единствената разлика е, че някъде дълбоко в сърцата си ние имаме скътаната вяра в Бога и твърдата увереност, че това, което Той е започнал в нас, Той няма да го остави на осъществено. Ще ви кажа, това не е всичко. И никога не може да бъде всичко за нас. Ако четем и както четохме тази сутрин второто послание на Коринтяните, четвъртата глава, там ясно се казва за какво сме призовани ние. Какъв народ, собствено ние църквата трябва да бъдем. Народ на новия живот. На новия живот сред една култура на смъртта, която залива човешкия свят. Един народ на благодарението, народ, който признава своята зависимост от Бога, който е негов творец и изкупител, и един народ на възкресението. Не казвайте, че това ни прави точно същите, като всички останали. Нищо подобно. Освен това, ако обърнем внимание на прочетеното в Евангелието, в Марк 3 глава, към това се добавя още нещо. Този нов народ, който ние сме призовани да бъдем, е съставен от човеци, които вършат Божията воля. И в този смисъл те са родственици на Христос, както самият Той каза. Тези, които вършат Моята воля, те са ми и брати, и сестри, и майка, и така нататък. Как бихме могли да кажем, че ние не сме призовани да бъдем нещо различно? Че ние трябва да бъдем и това е достатъчно като всички останали. Никакъв случай. И тук може би най-ясната и най-кратката формулировка за това какви сме призовани да бъдем ние, за да проумеем, че качествено първоначалната идея, която се оглежда в избора на Израил, не е променена, можем да открием в първото съборно послание на апостол Петър. Той казва много ясно и много категорично следното. Вие обаче, защото явно мнозина са мислили, че различите не са толкова съществени. Вие обаче, казва той, сте избран род, царско свещенство, свят народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призовал тъмнината в своята чудесна светлина. Ето това е описанието на новия народ, на което всички ние с вас принадлежим. Избран род, царско свещенство, свят народ, който Бог придоби, за да възвестява, обърнете внимание, превъзходствата на този, който ни е призовал от тъмнината в своята
божествена светлина. Когато казвам това, всъщност не ви казвам, че ние сме нещо повече от всички останали. Че ние трябва да се чувстваме като такива, които са нещо повече от всички останали. Не. Ние не сме призовани да гледаме всички останали от високо. Ние сме призовани да се молим за тяхното спасение, да работим за тяхното спасение, да служим на всички онези, които имат нужда от спасение. Защото този избран род и царско свещенство, този свят народ е народ от Божии слуги. Онези, които именно са Негови родственици, защото вършат Неговата воля. Такива сме призовани да бъдем. И ако смятате, че по този начин нашите възможности да се възползваме с пълни шепи от живота, такъв какъвто ни заобикаля, са ограничени, аз ви моля да преосмислите своя поглед върху този въпрос и своето разбиране. Да, естествено, бидейки избран народ, царско свещенство и свят народ, много често и в много ситуации ние ще трябва да въздържаме себе си от извършването на едно или друго. И ще трябва да предпочитаме онова, което никой друг в този свят не желае да избере и да следва. Но всички ние сме станали част от този избран народ по своя собствена воля. Чули сме Божия призив в сърцата си и сме се отзовали на Него. Скъпи брати и сестри, трябва да бъдем напълно убедени, че казвайки своето да на Божия призив, ние сме направили най-важния избор в живота си. Аз не казвам, че този избор ни обрича на лесен живот. Евангелието на Христос никога не ни е заблуждавало за това. Спомнете си какво казва Христос. Мене гониха и вас ще гонят. Достатъчно е на ученика да бъде колкото учителя си. Какво очаквате? Ако с мен се случи всичко това, очаквате ли светът да ви носи на ръце? Очаквате ли светът да възприеме евангелските принципи като свои собствени, да ги въплати в своето конституционно устройство, в системата от международни договори, да ги признава като непрестанен източник за всички съвременни правни действащи норми? Естествено, че това няма да се случва. И все повече и повече тези остатъци от европейските християнски корени ще бъдат изтръгвани, а няма да се случва обратното. Сегашната история, на която ние с вас сме свидетели, показва именно това, не нещо различно. Ние сме призовани да бъдем различни. И ние, нещо повече, сме направени различни чрез действието на Божията благодат. И малко реклама за нашите петъчни занимания. Апостол Павел в посланието към римляните казва следното. Ние се кръстихме в Христос, в Него, и умряхме за греховете си. Ние се кръстихме в Христос и с това самото старото наше естество беше разпънато, за да живеем нов живот. Ние трябва да осъзнаем, че Божията благодат, тази, която действа в нас, когато сме се кръстили в Христос и продължава да действа в нас, ни прави различни и продължава да ни прави различни. И нашето различие се състои именно в това, че новия живот, който трябва да възвестяваме, вече е посъден вътре в нас. Затова и апостола, пишейки до различните църкви, непрестанно ги умолява: не се връщайте назад. Не отричайте това ново естество, което вие сте благодарение на действието на Божията благодат. Вие вече не сте такива, каквито бяхте преди. Не вършете това предателство както спрямо Бога, така и спрямо себе си. Това предателство, естествено, ние вършим всеки път, когато вътрешно в себе си
или гласно ние протестираме към Бога и му казваме, искаме да бъдем като всички останали. Знаете ли, ще ви кажа, това вече не е възможно. Дори тогава, обърнете внимание, дори тогава, когато с пълно съзнание ние обърнем гръб на Бог и се отдалечим от Него, дори тогава, когато ние се отречем от Него, ние никога повече няма да бъдем същите. Защото сме опитали този нов живот, този истински живот, който единствено си заслужава да бъде живян и няма как напълно и окончателно да го забравим. Няма как напълно и окончателно да изличим от сърцето, от ума си, от вътрешното си естество, този спомен, който няма как да бъде заличен. Така че, нека да сме благодарни на Бога за това, което сме, за това, което Той ни е направил. И нека с още по-голямо усърдие да му се молим да продължава да осъществява тази вътрешна промяна вътре в нас. Защото само тогава, единствено тогава, ние ще можем да живеем нашия живот като Христови родственици, като Негови брати и сестри, такива, които вършат Неговата воля. И правейки това, такива, които живеят според образа на истинската човечност, която самият Христос е засвидетелствал и с която ние, чрез всичките благодатни средства, чрез действието на Божия Дух, непрестанно се съединяваме. И още една малко реклама за това, с което се занимаваме в петък. Не случайно апостол Павел каза. Защото ако в Христос сте се кръстили, в Христос сте се облекли. А ако в Христос сте се облекли, как бихте могли да бъдете същите? Това не е възможно. Нека Бог да ни благослови.